Microsoft просто трябваше да развалят всичко. Та Forza Horizon 6 е шесто поколение игра от серията Forza, както името подсказва. Е базирана в Япония и по принцип трябваше да излезе 19 май. Нека сега погледнем календара и е 11. Та какво толкова се е случило днеска, че да трябва да правя това видео? Ами някой 100% компетентен човек в Microsoft е успял да ликне абсолютно всичките файлове на играта. Съответно оттам хората са я кракнали и в момента всеки може да изтегли и да я играе 8 дена преди тя официално да излезе в Steam. Напълно безплатно, разбира се. Та аз нямам какво друго да кажа, но Microsoft... Вие сте мултитрилионна компания и допускате подобни неща. Това, което имам да кажа, аз не съм я кракнал все още и не съм я изтеглил все още. Ето го и сайта на екраните ви, от който може да изтеглите безплатно, както казах по-рано, но не препоръчвам, тъй като съм сигурен, че има разработчици в Microsoft, които работят за Microsoft, които са отделили доста от часовете си и времето си като цяло, за да работят в тази игра и ние не ги подкрепяме по този начин. Това е всичко от мене. Ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да го харесате и да ме последвате за още такива видеа. Довиждане!